Здравей и добре дошъл! Ако търсиш лесен начин да инсталираш бутон WhatsApp, който да пренасочва посетителите ти от твоя уебсайт към твоя акаунт в WhatsApp, потвърждавам, че си на правилното място. Благодарение на този безплатен генератор на приспособления, можеш за няколко минути да инсталираш персонализиран бутон WhatsApp за твоите посетители. За да започнеш, няма нищо по-лесно. Отвори линка, който съм поставил в описанието на това видео, избери WhatsApp, въведи свой телефонен номер с международния префикс и персонализирай своя уиджет според вкуса и нуждите си. По напълно незадължителен начин можете да решите да модифицирате и персонализирате своя уиджет, като например промените формата му, добавите анимации, съобщения за добре дошли и много други опции налични в редактора. След като сте готови, не ни остава нищо друго, освен да кликнем върху запази и генерирай и ще бъде предоставен скрипт код за инсталиране на вашия уебсайт. След като копирате кода на скрипта, просто го инсталирайте на вашия сайт. А ако използвате WordPress, например, можете лесно да изтеглите плагина Callbell, наличен в библиотеката с плагини на WordPress, и да поставите вътре него кодовия скрипт. След като това е направено, генерираният бутон за WhatsApp ще се появи автоматично на вашия уебсайт. Запомни, че благодарение на този напълно безплатен инструмент, ако е необходимо, използвайки точно същата процедура, ще можеш да свържеш множество различни канали в зависимост от твоите нужди и изисквания. Ако твоята компания работи ежедневно с WhatsApp и други приложения за незабавни съобщения, настоятелно ти препоръчвам да погледнеш Callbell. Callbell е CRM, създаден за фирми, който позволява централизиране на множество канали за мигновени съобщения, включително WhatsApp, Instagram, Facebook Messenger и Telegram. Благодарение на своите функции, тя ще ви позволи да получите обединена пощенска кутия, споделена с различни сътрудници и различни нива на достъп. На секция за аналитично отчитане, която ще ви позволи да държите под контрол текущите разговори, и цяла серия от инструменти, които ще ви позволят да автоматизирате управлението на тези приложения чрез чатбот и други интеграции. Надявам се наистина, че това видео ви е било полезно и до следващия път. Поздрави!